Веднага встречу. Ей, мамо, дърпай устничката. Ей, мамо, да ти покажем след години. Ей, филе. Ей, мамо, дърпай устничката. Дърпай, филе, устничката. Ейди. И мами. Точно така. Давай, мами. Покажи езичето. Покажи малко ти езиче. Покажи го, мамо. Не там, поде, тук къде. Тук къде. Хайде сега, Рита. Дай пред крачета, мамо. Я покажа. Я да покажем колко си пораснал. Аха. Хайде, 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 хайде. Хайде, хайде, хайде. Хайде на мама, момчето. Ти откачваш бе тази. Направо поведяваш, като видиш, че те снимам. Давай, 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 давай. Хубаво ли, мамо? Ти много обича да те снимат, нали? Хубаво ли?